Здравейте и добре дошли в кухнята на Melo TV. Аз съм Иво, а това е новото кулинарно предаване, което ще докаже, че не е нужно да си корифей в кухнята, за да сготвиш нещо вкусно. А колко от вас смятат, че не могат да готвят или никога не са влизали в кухня? Това причина ли е да се тъпчем само с пакетирана готова храна или да харчим маса пари по заведения и ресторанти? Не. Според статистиката, огромният процент затлъстяване на населението в световен мащаб се дължи на това, че просто много хора смятат, че не умеят да готвят. А това не е ядрена физика. Всеки може да готви и аз ще се опитам да го докажа. Да, много има таланта и усета да сътворят прекрасни неща, но всеки може да се справи, спазвайки рецептата. Именно за това тук ще готвим такава кухня. Също така ще обърнем внимание на съставките. Всяко ястие ще бъде изготвено с пресни зеленчуци и подправки. Всеки, който е готвил, знае колко е лесно да разтвориш прахчето с вода, да го прибавиш към другите неща и да запечеш за 30 минути. Само че това, което се съдържа в тези фиксове, бульони, подправки за супи, са отрова за нашия организъм. С годините се натрупват тези отрови и съсипват тялото ни, състаряват ни, а имат и доста по-големи последици. Затова казваме не на натриевия глутамат, оцветителите, етата, аспартама. Ако останете с нас, ще си говорим много за тях. Мисля, че е време за готвене. Днес ще си приготвим ньоки. Това е част от италианската кухня, които изглеждат сложно, звучат интересно, но са много лесни за приготвяне. Нека видим нужните продукти. Ньоки с сос от сирена за 6 порции, 1 кг картофи, брашно, малко прясно мляко, 1 яйце, черен пипер, сол. За соса 200 г синьо сирене, 200 г камембер, 150 г сирене чедър, 150 мл течна сметана, сол и бял пипер на вкус, 2 скилитки чесън. Ако не сте записали рецептата, винаги може да я видите на сайта на предаването yadivo.eu. Когато казах, че ще готвя ньоки, брат ми ме попита кой е ньоки и какво ти е направил, че ще го готвиш. Всъщност ньоки са малки тестени изделия, които се правят от тесто. Това тесто ще направим ние тук. Пак казвам, изглежда сложно, но не е. С какво започваме? Трябва да сварим 1 кг картофи. Ние вече сме сварили и обелили нашите картофи. Остава само да ги намачкаме, да прибавим малко мляко и да го оформим в едно тесто. Ето така трябва да изглеждат картофите, след като са намачкани, престояли са 24 часа, едно денонощие, заедно с малко вода. Прибавяме много малко яйце, което за да не разводнява консистенцията напълно. Яйцето е съвсем малко, може да отделите дори жълтъка и бълтъка, както направих аз. Работим с ръце, разбира се, за да може да се получат нещата. Прибавяме към него много малко бял пипер. Не прекаляваме, както и слънчица на вкус. После може да опитате и да видите как се получава. Всичко това се смесва. Към тази смес прибавяме и прибавяме брашно, което ще оплътни консистенцията и трябва да се получи нещо подобно на тесто. За тази рецепта сме избрали не бяло брашно, а типово. Разбира се, в оригиналната италианска рецепта се прави с бяло, само че то не е полезно. Както казва диетолозите, това е част от трите бели смърти. Бялата захар, бялото брашно и солта. В следващото предаване ще си говорим точно за тези продукти. Това, което ще направим, е да добавим брашното и да оформим една гладка консистенция, която да подобява тесто. Битката се премества на плота. Това тесто трябва да по някакъв начин да се разточи, така че слагаме малко брашно и продължаваме да месим тук. Междувременно ще си сложа тенджера с вода, която да загрява. Ньоките, след като се оформят, се варят.
Консистенцията вече е такава, тестото не лепне. От него оформяме малки порички, които всичко става на ръка, от които ще оформим малките формички. Те се пускат във вода и много лесно се варят, докато изплуват. Ще видите след малко как се получава. Ето така. И сега ще ги нарежем в интересна форма. Остава да сложим в горещата подсолена вода ньоките. Защо не казахме, че се местиш дъската? Сори. Добре. Ето, че водата вече е завряла и остава само да сложим готовите оформени ньоки. Само една малка подробност. В принцип има специален начин за оформяне с вилишка, който на мен май не ми се получава, но ето така може би да придобият по-добра форма. След което направо във врящата вода, докато изплуват. Тези вече са готови. Добре, ето може да видите, вече са съвсем готови. Много съвсем бързо станаха. И уверявам ви, са съвсем готови, макар да изглеждат тестени. След като изкарахме ньоките от водата, остава да направим и соса от сирена. Тук в рецептата сме подбрали синьо сирене, камембер или камембер и сирене чедър, което ще използваме за да го наръсим. По рецепта са 200 грама. Тук имам малко повече. Как да ги нарежа се чудя. По принцип те са доста меки. Те ще се разтопят по уникален начин. След това ще им сложим и малко сметана. Слагаме сметаната, която е обикновена течна готварска сметана. Към соса прибавяме и 2 скелитки чесън, които ще предадат прекрасен аромат. Не прекаляваме. Нарязваме го на филийки малко по-наедро. Така. И след като се разтопят и се получи една прекрасна консистенция, можем да прибавим и ньоките, които да поврят заедно с соса. И сервираме. Нека видим списъка с рецептата отново. Ньоки с сос от сирена за 6 порции. 1 кг картофи, брашно, малко прясно мляко, 1 яйце, черен пипер, сол. За соса 200 грама синьо сирене, 200 грама камембер, 150 грама сирене чедър, 150 мл течна сметана, сол и бял пипер на вкус, 2 скилитки чесън. Това е рецептата, която сготвихме. Не забравяйте, че можете да я видите на сайта на предаването yadivo.eu. Първият ни гост е истинско вдъхновение за всеки занимаващ се с кулинария. Тя е превърнала своето хоби в професия. Разбира се, готви и то как. Нейният блог "Кулинарно в кухнята на Йоана" е сензация. Твори със страст и с любов и точно за това сътворението от нея е великолепно. Сега това е и нейна професия, почитател на здравословната кухня и то повече от мен. Затова и нямаше как да не я поканим да е гост в нашето студио. Представям ви Йоана, с която ще си говорим за полезната кухня. Здравей, за мен е чест. Здравей, Действително, твоя сайт направи сензация, може би повече от 3 години съществува и има безброй почитатели. Аз самия го чета и се вдъхновявам. Действително е нещо страхотно. Да, малко по-малко от 3 години, но ги доближавам. Кажи, как се роди всичко? Идеята е на моят годиник и аз много се запалих. Започнах много по-яко с сайта, приготвянето на рецепти, писането на статии. И те първа вече, като придобих увереност в себе си, читателите също много ми помагат за това и така продължавам и до днес.
Те са много усърдни. Всички, които четат сайта на Йоана, познават Валентин, нейния годеник. Да. Как започна всъщност да готвиш? Ами аз от малка си обичам да си приготвям храна вкъщи за семейството ми и дори си спомням, че обичах да изненадвам майка ми, като се прибере от работа и да има нещо сготвено и тя естествено ставаше приятно изненадана. По-нататък с излизането на едно кулинарно списание, което излиза и до днес, аз видях, че храната може да се приготвя по съвсем нов начин, с нов облик и да създава едни други невероятни усещания на лицето. И така се заребих и започнах да... Ти вече си чест гост в това списание и публикуват и твои рецепти вече. Да, имам гостувания в списанието, но по-скоро представяне на блога. Готвиш много здравословна кухня, обръщаш внимание на хората с проблеми, имаш рецепти без глутен. Да, тъй като имам контакт с хора, които споделят своите тревоги и аз за това решавам, че бих могла да дам някакви предложения. Също така хората ми пишат и по имейл за предложения за рецепти, специално без глутен или както повечето искат нещо сладичко, но да не е много калорично, да не се пълне от него. Има такива варианти, разбира се, но като цяло най-важно е умереността в храненето. Да, избора на продуктите. Ти постиш. Да. Много хора го правят, за да спазват диета, за да се чувстват по-добре, а не чисто религиозно. Какви са твоите мотиви? Да, много хора, като започнат пости и си мислят, ето сега е момента, в който няма да ям месо и ще отслабна, например. Това е грешно. Постите са предимно, всъщност, първоначално религиозни. С тях, с ограничаването на изкушенията, така да го наречем, ние се смиряваме, ставаме по-добри, всички са равни в един момент. Имаме добри помисли и освен това, специално и за мен, постите са и едно изчистване на организма. Това също ми харесва. Моето изкушение обаче по време на пости е, че аз тогава откривам вдъхновение да готвя с ограничено количество продукти и вкусни неща. Точно за това аз поставих на Йоана една сложна задача да сготвим десерт, който е едновременно и постен и да може да е вкусен и да предостави всички възможности на постите и най-вече да е здравословен. Ако предстоят Коледа, имаш ли някаква специална рецепта, нещо, което правиш с удоволствие? Нещо специално? Специално за Коледа се прибирам в моя роден град при семейството ми и общо взето те ми сготвят тогава една празница трапеза, аз се включвам с десертите. Приготвям или столен, или панетоне, или дребни сладки, всичко, което е свързано с Коледа, мирише на канела и е вкусно. В следващото предаване, драги зрители, ще сготвим точно канелини сладки.